Ах, мира, мила мамо башера, той тебе мила мамо умори. Той тебе мила мамо изеде. Добър ден, уважаеми гости! Добре дошли на едно пътешествие в сърцето на България. Там, където радост и тъга, труд и веселие, песни и танци пазят душата ни жива. Днес ще станете свидетели на магията на българския фолклор, която ще ви срещне с обичаи и празници, с гласове от близко и далеч, с ритъм, който трепти в сърцето на всеки българин. Това е нашият изгрев от Айдара. Когато утрото се ражда и първите слънчеви лъчи се плъзват по върховете, селото се буди с песен. Тя идва като молитва, като благослов за новия ден, като нежна струя, която разтваря душата. Без инструмент, без украшение, само чистият човешки глас, така както са пели нашите баби и деди в първите часове на деня. А ето го и Мегданът, сърцето на селото. Там, където децата играят, жените обсъждат делници и празници, мъжете мерят сила в дума и песен. Там, където се раждат любовите и приятелствата. Там стъпките чертаят кръгове на радост и надежда, които никога не свършват. Сред глъчката на Мегдана винаги се извисяват и мъжките гласове. Силни и чисти, като звън на камбана. Те разказват за младостта, за смелостта, но най-вече за любовта. За девойката, която е вдъхновение и светлина, за момъка, който е песен, иска да докосне сърцето й. След истината, която изпяват момците, идва ред и на момите. Те пеят тихо, но решително. Песента им е като топла прегръдка, утешава с нежност, носи мъдрост, но и сила, която не познава прегради. Женската песен винаги е като сълза и сладка и горчива, но неизменно чиста. Ще се насладим на танцът Мегдана, мъжка певческа група с песента Девойче и женска певческа група с песента Не плачи.
само репетиция, нали? Сега почва от начало.
Пренасяме се в плодородните земи на Шопите, раждаща хора, които никога не чувството си за хумор, нито буйния си дух. Тяхната песен е кратка, но остра като сабя. Танцът им е игрив, но силен като гръм. Стъпките тропат в ритъм, който не пита, той заразява и увлича. След буря от стъпки идва топлината и на дома. Защото какво е селото? То е люлка, то е пазител, то е гнездо на всяко семейство. Там се събират радостите, там се делят и тревогите, споделя се смеха, а понякога и сълзите. И колкото и далеч да отидеш, пак се връщаш там, където е сърцето ти, а именно в селото. Вечер, когато денят се крие зад баирите, мъжете се събират около огъня. Там звучи песента им, която се предава от баща на син, дядо на внук, като наследство, което никога не се губи. Песен за приятелството, за силата на словото, за стъпките, които не се огъват, за гордостта да си българин. Групите към Народно читалище Арсений Костенцев 1980 година ще изпълнят танц Шопска сюита, женска певческа група ще изпее песента Нашето село, а мъжка певческа група Вело.
календар е пълен с празници и обичаи. Фолклорът е съпровожда във всяка стъпка, разкривайки дълбоката връзка между човека и природата. А ето го и лятото. Време на най-тежкия и най-сладък труд – жътвата. Земята е златна, слънцето милостиво, а и едновременно с това сурово. Младо и старо излиза на нивата, защото от този труд зависи хлябът, животът и надеждата. А песента оттеква над нивите, даваща сила на ръцете и кораж на сърцето. Нека се насладим на обичай жътва. По стара българска традиция жътвата е започнала в понеделник или сряда. Жътвата е започнала с мъже и жени, които са ги изкопвали с каручи в ръцете. Лека ръка започва от жътвата, за да бъде спорна, лека и бързо да свърши. Сега да зажънеме. Колкото по-далече стигне, толкова повече ще бъде спорна работата на жътварите и бързо ще свърши жътвата. Ще забиеме сърпа в земята, ще сложиме отгоре класовете и ще полееме на жътварите да се измият за берекетна година. На жътварите да се измият. Отгоре върху класовете да е берекет, да е здраве, да бъде. Сега ще направим брадата. Както полето без трева не може, както гората без листа не може, както морето без вода не може, така и Бог не може без брада. И ще дадем класовете и брадата на стопанина за по-хубава година, пълни хамбари да бъдат. Сега силно ще тръскате класа, за да изпаднат зърната. На пролет да ги засеете в нивата, за по-голяма реколта, за пълни хамбари, за здраве и берекет на семействата. Амин да бъде!
От жътвените ниви тръгваме към Тракия. Плодородна, златна и безкрайна. Земя, където песента е дълбока като ръка, а стъпките са разлати като полето. Земя, където ритъмът носи и мъка, и веселие, а танцът е едновременно тъжен и буен, както е и самият живот. Нека се насладим на танцата и с силите.
студена, но народът ни е намерил начин да я разтопи с чаша вино и празник на лозята. Трифон за Резан е време за благослов, надежда, за плодородие, за радост и смях. На този ритуал се режат лозите, за да дадат най-сладкия плод. А след него, разбира се, идва и песента за виното, което носи живот и веселие. Именно то стопля сърцата и събира хората около трапезата. То е радост, дар, песен. Обичаят Трифон за Резан и песента за виното.
Чаршията. Там, където кипи животът на българското село и градче. Там, където чуковете на занаячиите и се разнася мирисът на топъл хляб и сладки приказки. Там хората се срещат и разделят. И винаги, дори в делник, чаршията е пъстра като празник. Ето защо и нашият спектакъл ще завърши с веселие, с ръце в ръце и с ритъм, който събира всички.
Скъпи приятели, спектакълът Изгрев от Айдара не е просто представление, а живото доказателство за българския дух, за богатството на нашата култура и за вечната връзка между миналото и настоящето. Въпреки че е изпълнен от самодейци, тяхната отдаденост и любов към българските традиции създават изключително емоционална атмосфера. Всяко движение, всяка дума са вложени със сърце, което прави представлението още по-истинско и вдъхновяващо. Така завършва нашето пътуване. Благодарим ви, че бяхте част от това вълнуващо културно преживяване. И помнете, песните, танците и обичаите не са само спомен. Те са живи, когато ги пеем, играем и предаваме на децата си. Защото във всяка песен, във всяка стъпка и във всеки обичай живее България. А сега искам първо да ви представя и всичките участници, женска певческа група, мъжка певческа група и оркестърът към Народно читалище Асени Костенца 1980 година. Мъжка певческа група А нека да посрещнем и оркестърът Иван Стоянов, Тошко Ганев, Пламен Синанов и Радко Асенов. Накрая, но не на последно място, аплодисменти за група за народни хора Айдара. Сега, нека всички да се хванем на едно общо хоро, което да ни събере като едно голямо семейство. Така, както българинът винаги се е събирал на Мегдана. Нека ръцете ни се свържат в кръг, в който няма начало и край. Кръг на приятелството, на традицията и на надеждата. Нека ритъмът на хорото напомни, че българският дух е жив в песента, в танца, в усмивката и в сърцето на всеки от нас. Благодарим ви, че бяхте с нас в това вълнуващо пътешествие и споделихте изгрева на Айдара и нашите традиции.